Тук как си мижно. Какво? Направи го снимка. Жайко. И той много обича и така. Главичката и така много обича. И тук по гърбинката. А он виж, той по дръжката. А тук белогушика се промъква и то. Да. И се ударихме с баясил. Много си миличък, мама. Го мърда шестичка. Мисленце. Нали? Ние тук се погалваме, така погалваме се, виж, под гушка. О, гушечка. Да, милото миженце. А братчето из краката ни шава. Штака тук е гушакът, милият гушак. Красавец, красавците. Гугу, ама то човек да те целуне, ма да бацнема, нали? И ние сме настинали паки. Различни микроби. Аз си допирам главичка на следници до мижанко. Не бива, когато сме болни, особено. Виж. Наслада за рижачета. А, сега по гърба ми. Виж, кошо по гърба ми. Да, той се е изправил по гърба. Гушечка. Сладък, ма наистина човек да са. Толкова мила физиономийка. Те и неговите очи са зеленикави. Хайде да не го смущаваме повече. Виж, то сега. Да станеш аз да вляза.